Здравейте, меняци, тук е Крейзиар и време за моята рубрика Гейминг новини. Нека започнем. Новина номер 1. Dead or Alive 6 ще има безплатна версия, но ще бъде пост-лонч. Целта е да се тества играта преди да решите да си я купите. Режисьорът на играта Йохи Шимбори обяви, че предстоящата част от бойната поредица ще има free-to-play версия, която ще включва главни бойци. Имаше подсказки, че ще има такава версия, след като в магазина на Microsoft се появи Dead or Alive 6 Core Fighters. Обаче бързо беше свалено. Появата в Microsoft Store е грешка от разработчиците. Те имат планове за free-to-play версия на Dead or Alive 6, но не могат да обявят официално още. Ще бъде със сигурност след като излезе оригиналната игра. Не могат да говорят повече, защото нямат никакви сигурни неща като детайли. Но ще бъде на принципа на Dead or Alive 5 Core Fighters. Там ти даваха 4 играчи с опцията да се включат костюми. След нея имаше две други версии на Dead or Alive 5. Едната беше Complete Collection с всички DLC-та, както и HD версия, която се казваше Last Round. Team Ninja се надява новата Dead or Alive да бъде част от eSports състезанията, както и много повече нови играчи да се запознат с бойната поредица. Студиото увери, че ще намалят и сексуалния фен сервис, с който беше популярна Dead or Alive поредицата, както и ще има интересна история. Новина номер 2. Ремейка на Resident Evil 2 е уникален хит. Capcom обяви, че 3 милиона копия са продадени в първата седмица, а целият франчайз е продал 88 милиона бройки от 1996 година насам. Не е изненадващо, че именно Resident Evil е най-големият франчайз на Capcom. Казаха, че Resident Evil 7 досега е продала 6 милиона копия. Capcom смята, че ремейка също ще се рада на такъв голям и продължителен успех. И за финал, студиото обяви, че DLC-тата са на път и то скоро. Първото DLC се казва Ghost Survivors и излиза съвсем скоро, а именно 15 февруари. Това DLC ще покаже историите на три нови персонажи, които не са се измъкнали от Raccoon City. В No Time to Mourn ще ни представи собственик на оръжен магазин, в Runway ще играем като дъщерята на кмета, а в Forgotten Soldier ще влезем в обувките на войник. Новина номер 3. Monster Hunter играта Dauntless ще се присъедини към магазина на Epic Games и ще поддържа кросплей. Студиото Phoenix Labs обяви това края на миналия месец, че ще затворят техния лаунчер и ще се прехвърлят при Epic Games. Няма точно конкретна дата обаче, но се очаква да е покрай релиза на Xbox One и PlayStation 4 версиите. По-късно тази година се очаква да излезе и мобилна версия и всички ще поддържат кросплей и кросс-прогрешен системи, че да може всеки да играе на каквато и да е платформа, без да губи прогреса си. Phoenix Labs пусна и Hunt Pass Season 2, който ще е до 13 март. Паса е на тема Свети Валентин, следователно ще има доста романтични неща. В момента Dauntless е в отворена бета за PC, но като отиде в Epic Game Store, целият ви прогрес ще се прехвърли. Xbox One и PlayStation 4 версиите се очакват да излязат през април, а за Switch и мобилни устройства преди 2020 година. Новина номер 4. Ubisoft предлага нова безплатна игра. Заглавието е 2D Stealth Action играта Assassin's Creed Chronicles China, която е от малкото Assassin's Creed игри, които не се развиват в Европа или Америка. Имате още малко време да си я вземете. Крайният срок е 5 февруари. Поводът е, че Ubisoft иска да отбележат китайската нова година. Играта е част от Chronicles трилогията. Във всяка част играете с различен асасин. В Чайна героя е женски асасин Шао Джун, която е обучена от легендата Ецио Аудиторе. Тя се връща в родината си да се бори с група тамплиери на името 8-те тигри. Другите две части от трилогията се развиват в Индия и Русия. Друга Assassin's Creed новина, собствениците на Nintendo Switch скоро могат да се радват на нова игра, макар че по-скоро ще е колекция. В чешки магазин излезе информация за Assassin's Creed 3 Liberation колекция и ще излезе на 15 февруари. В тази колекция ще включва Assassin's Creed 3, както и Assassin's Creed Liberation. Това са само спекулации и слухове, поне така казват от Ubisoft. Новина номер 5. Създателят на популярния мод за Dark Souls, Питър Дюрант Томан, отвори собствено студио. Създателят на DSFX мода за PC версията на Dark Souls основа с двама негови колеги студио, което е специализирано за PC портове и да предоставя консултантски услуги. PC Games N докладва, че компанията се казва PH3. Името идва от докторските титли на тримата създатели фирмата. Компанията свърши нужната документация у дома, а именно Австрия. Те ще работят да правят портове на различни игри, но ще искат разрешение от различните компании. За тези, които не знаят, PC порта на Dark Souls беше уникално бъгъв, че дори режисьора на играта каза, че е направено уникално мързеливо и некачествено. Обаче този мод оправи проблемите и следователно мода е обичан от Dark Souls общността. Новина номер 6. Надявах се тази седмица да не говоря за Fallout 76, но нямаше как. За поредна седмица се усират. Последния патч трябваше да премахне нова доза бъгове и гличове, но вместо това върна много голямо количество стари бъгове и гличове, които бяха оправени с предния патч. От Bethesda не казват нищо кога ще има нов апдейт и кога да очакваме да оправят проблемите си. В
Ла-86 е богата на проблеми. Наскоро бяха спрели атомните бомби, които са важни в по-късен етап от играта. Също хората критикуват студиото за уникално лъжливата маркетингова схема. Няма почивка за Bethesda и Ла-86. Новина номер 7. Студиото Quantic Dream спира да прави PlayStation 4 ексклузивни игри. Студиото зад хитовете Heavy Rain, Beyond Two Souls и Detroit Become Human продаде част от токови акции на NetEase. Дълго време хората се чудиха какво ще стане. Ще продължат ли да правят ексклюзивни игри за конзолата на Sony? Обаче не е такъв случай. Шефа на Quantic Dream, Guillaume Dufondimier, каза, че студиото ще продължава да прави игри за PlayStation конзолата, просто няма вече да са ексклюзивни. Те много добре познават конзолата, но мислят варианти да правят игри и за други платформи, че игрите им да достигат до по-голяма аудитория. Това е голяма промяна, след като 12 години са разработвали само за Sony PlayStation. Те считат, че ще се справят и с плавното преминаване към направата на игри за други конзоли, като ще запазят високото качество. Няма информация каква ще е новата игра на Дейвид Кейдж обаче. Много е рано, казва той. Но той тизна, че студиото работи над нов енджин, който ще поддържа няколко платформи. Според него, следващия проект ще е още по-впечатляващ от предишните им работи. Новина номер 8. Този месец Sony за последно ще предоставя безплатни игри за PlayStation Plus потребителите, които притежават PlayStation 3 и PS Vita. От март насетне всички игри ще бъдат само за PlayStation 4. За да компенсира за тази лоша новина, Sony промени една екстра. Вече вместо 10 гигабайта ще имаме 100 гигабайта свободно място в Cloud Storage. Друга информация няма, като например дали ще има автоматичен аплоут на сейвовете и дали ще може да играем на профила ни на повече от една конзола. Но като за последно Sony предлага голямо заглавие за PlayStation 3 собствениците. Играта не е коя да е, а именно Metal Gear Solid 4. Ще може да се свалите от 5 февруари до 8 март. За PlayStation 4 собствениците Sony предлага For Honor и Hitman 1, които ще може да се свалите от 5 февруари до 5 март. И новина номер 9. Гейминг гиганта EA премахна FIFA Points. Това е тяхната виртуална валута за FIFA франчайза, която се използва за Ultimate Team. Обаче ги премахат само за Белгия и то за всички версии, а именно защото Белгия ги забрани и ги смята за нелегални. EA са се опитали да стигнат до разбирателство с белгийските власти, но те отказали. FIFA Points са премахнати от всички игри за конзоли в края на януари. Въпреки че вече ги нямат тези точки, играчите все още могат да играят Ultimate Team и всеки екстра контент ще се печели чрез геймплей. Те се извиняват на играчите за тази промяна. Всеки, който има такива точки, вече няма да може да ги изхарчи. Това е страхотна новина според мен, защото не е редно и честно хората да печелят по-бързо специални неща, чрез харчене на истински пари. Премахването на лутбоксес от FIFA не значи, че EA са против тях. Даже обратното. Те ще търсят промяна и да върнат кутиите в Белгия. Аз лично се надявам да ги премахнат навсякъде по целия свят. EA счита, че тази забрана на белгийските власти няма да им навреди на стоковите акции. Това беше по-интересното в света на гейминга. Надявам се е било интересно това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели, най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа. И много други от мен, Crazy Art. До следващия път, чао!